Къде си? Що те издявам? Каква е так? Шапка къде имаш на главата? А, и ти а, имаш шапка в... на главата. <laughs> Защо имам шапки на главата? Ужас. Окей. Uh, uh, okay. Еми... Ва се знаеш ли къде сме днес? Нямам никаква представа. <laughs> Добре дошъл на лъчението. Значи, излучил съм няколко човека с тролмап, и следващия. Така, днес ще трябва да превъртим този тролмап и под тимето разбираш, че има трове. А, ми не, не думай. Еми, да а, започваме? Да, чай, само искам да ти кажа нещо. В томап. мап, също, не знам в този, ама по принцип в този е трябва да мислиш нелоги... <laughs> <laughs> трябва да мислиш нелогично. А, що умрях? Опа. Фокс, какво направи? Секунда? Не знам. Пали, имаме лек проблем. А, а. Жив ето, съм. Ето, Не, бе, не умирай. Чакай, чакай, чакай. Мал, малко по лесно така, значи в това мапа не... Не е трябва за... да мислиш нелогично, което за... се спреш да ме убиваш? А Васе? Къде си? В дупка. Каква дупка? В дупка. Ти си подмен. Здрасти. What the fuck? К'во е Не знам, това ще ни трябва за по-късно. Ручка. Супер. What the fuck? Ами е аз предлагам да... Как се появихме тук? Ми, ние сме на същото си място, не сме мръднали. Да, ама, ама как влязох при малко? Ау. Значи, във всека ти трябва да мислиш нелогично, не означава не да се хвърлиш напред. Така а, да е, кът. а пясъка ни убива. Фокс! Пясъка ни убива! Пясък, е. това не е пясък, служи си ресурс пак. <laughs> Абе, ти нещо не си ми казал! Между другото, чакай, че. Не, бе, не, не, чакай, виж, че сте има някаква брадва. Опа. О, Ще да. може да правиш Трай ми. I can break wooden items. А, uh, малко ме съмнява. Ча, я, я, ще пи чест. По-скоро дървото. И за? Ами, ами не знам, ама аз намерих нещо тук. Здравей. Така. Чакай. Добре, по бързия начин. Добре, вземаме тази брада и не чупим дървото. Виж, виж, е осме. Е осме. Чакай, чакай. Така. Ама, стой. Да как трябва да се мине това, като имаш 500 км в секунда спид? Казах ти, чакай! Добре, давай, давай, прадве. А, дали дали, не да, не трябва, трябва да ходим само по зеленото. Не, да, не, не. О, да. така. Добре. Опа. <laughs> чакай. Давай натам. Добре. А, мисля, че на F5 ще е най-сейф. Между... А аз мисля, че това трябва да го прескочим. Не мисля. Как умря? Ами аз ти казах, че мисля, че трябва да го прескочим. Трябва да го прескочим. Я чакай сега. Чай, чакай, зеленото да прескочиш. Да. Това са знаеш колко не сейф ще бъде. А? <сък> Прескочи ли го? Айде, чао! Прескочи ли го? Да! А, това да там началото убива! Аха, добре. И сега какво правим тук? Тук е долу е лед. Ау! Аха, добре. Почти. Това не е лед. Това на не ми прилича на лед. не! Да, добре дошъл в трома поете. Всеки път, когато се върши на началото. А чакай, мисля, че трябва да вземем ръчката. Ама как, как Пре, малко стига до ръчката? Не знам. Бутончето. Бутона, чакай. А, ето, добре. Така. Значи, първо се започна с бутона. Аз ям, брат. Добре. Сега чакай. От тук така. На F5. Ф, не, че. Фокс спусна си ръчката. Фокс! А -а -а, ма подава, Ще го минем ли днес? Споко, В най-лоши случаи сме играли по 3-4 часа такова нещо с готио. Най-лошия случай. Предпочитам, че ти е кара… паркури. А. <llo> <acco> това от дясно боли. На червеното. Това също. Добре. И какво? Чакай сега. Директно на синьото ли трябва да скочим? Стой. А... а, тук има бутон. Да. <звук> Къде си? Що те изявам? <звук> трябваше да пробвам. О. Това не е за човек със слаба психика. Стой сега. Така ли? Така ли? Стой. Това как? О, чакай! Имам идея! ти при малко успя да падне. Дали това не трябва да се направи така? Чакай, опитам се да го счупя. Щу... Не, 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 трябва. Не, не трябва да дръж ръчката. Къде отиде ръчката? Подпали се малко. А, тук не мога да мина. Добре, знаеш какво? Тествай. Я, я да я тестваме първо. Чакай! Какво направи? Аз умрях. А, щупи ви се братвата. Как успя? Еми, еми... Опитах се да издълпая една дубка. Ага. Oh. Също Ние май трябва точно това да щупим там. Еми да, ама не мога минем. Има невидима Бъде, чай... стена. А аз си нюто ти пробва ли се да там? Не, стоя, аз ще пробвам. Така. Ти ми че си на паркур. Давай. А дали Давай. няма да стане тук тука по отсърния да се пустаме а. по това? What? Чакай. What? А? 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 А от тука? А, мисля, че... Като не може да... Не, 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 се! Краката ми! Горът! Е, ти ръчка! А, няма ръчка! Къде? Изчакай, изчакай, изчакай! Не прави нищо, стой! Искам да го разуча! Ето ме, човек! Така, стигнах до другия бутон. Има си бутона! Така. Знаеш, още случай ще умрем отново. А! А! Добре! Окей, разбрахме как се няма, Сега умираме. Така. И сме в началото. Да, споко. <laughs> няма ням проблем, всичко е премислено. Аз ти казвам. Добре. Отивам аз бутона. за бутона. Или ти. Да, нас. Стой! Бутона? Стой! Стой! Ще, ще те телепортирам. Ама, ама ръчката? Остави я тази ръчка, не в мен. Стой! Да добре, видим. окей, да, дай ще разгледам. Ама може ли? Ето така. А, добре. Окей. Опа! Сега, чакай, чакай. Казах ти да изчакаш! Исках да отворя честа. <съпългарствие> а -а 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 -а! Добре, виж, от добрата страна минахме поне 20% от мапа. Това е 20%? Сигурно, нещо коше. Добре. Значи съм доволен. Оти... НЕ! НЕ! НЕ СМЕЙ! О, добре, не смей. давай ти, давай ти, аз не пипам нищо! Давай ти! Виж, виж. Така, натисни бутона. Така. така. Пази се да не те убият, че тази братва има... Тунинг поля. Е, тунинг... Добре, чакай, сега... Не, ти отваря, да. Въпот, да, да, отворих честа, не го отваряй. Значи... Има бутон. Не стъпвай... на вълната. Да. Усетих. Да. И ти на бутона? Не съм. Значи не стъпвай на вълната. Добре. Сега, научихме, че не трябва да косваме вълната. Нали? Така, заобикаляме. Стой. Нали? А Добре. на бутона пише You found it. Ама не ми се вярва. <laughs> не знам дали трябва да ти се... Надолу какво има? А... Да, аз това си мисля, дай надолу. Дай, визи. А... Стой така. А, ау, Не пипай! Oh, не пипай, Кьоров ли си? Не пипнах нищо, не Има пипай! Имаше вълна на земята! Вълн забелязах, ама го късно. Еми, най се пипнал! <ръкъс> пипнах вълната, ама не пипнах често. <рък> <рък> 아, Давай, а, нали да не проме с бутона? Дали няма Искъде... да е толкова просто? <рък> Искам да ти... <рък> no, не. Доволен <рък> <laughs> Ясно. Значи трябва да мислиш нелогично. Това е Майнкрафт с ето ретарт точно, този ретард отпреде. Голова на Тобокук. Точно, обаче понякога най-нелогичното нещо е да е най-логичното нещо. ФОКС! Как това има лойка? Значи логичните неща няма Давай. Опърках се. <laughs> да че... Значи тук е нелогичните неща нямат лойка. Затова логичното нещо трябва да има лойка. Нали? Гръмни се след това изречение. Няма да коментирам. <ръхи> ти буквално го каза както е по принцип. Така ли? И нямаше а, нищо логични ново. <ръхи> логичните неща нямат логика. Аха. А нелогичните неща имат логика. Си? Точно. Да. А ти каза обратното. Нелогичните нямат и логичните имат. Защо? <ръхи> Така, а, я чакай на тука да разгледаме. Не, <laughs> има чест! <laughs> има чест! Е, тук има чест! Така, отвори. It's locked! locked. Трябва не ключ. Може... Oh, Ей, аз oh, съм oh, гери, Не oh, трябва ключа! Добре, place on birch next to the door. Фокс, Фокс, ако не oh. съм аз! да <laughs> се ме често е в поне два часа. А, um... Чакай малко, логично нещо тук, дали няма лойка? Аз мисля, че това трябва да го минеме на спринт Според мен на... това трябва на червеното да стъпим, не на зеленото. Не. Не. Не е не, червеното, добре. Как потвърдих, потвърдих! <сълт> <сълт> Най-немогичното нещо, за което мога да си помисля е това. Ооо... Не. А! Чест! Емерал! Аха! <сълт> не трябва да минаваме, освен ако нямаме това. А, това ще ни трябва за да три дни с тези там. Добре. Ама сега къде е най-нелогичното нещо, което може да има лойка? Да стъпим върху патката. Да стъпим върху какво? А, добре. Окей. Okay. Добре. Mm... На зелено. Чакай, какво? Чакай, какво? В момента на съм? На червеното. Моля? Да. Чакай. А, окото ми гори! Стой! Окото ми! Червен, червеното е сейф, ама само това. При малко... Е, това тук ни уби, нали? Да! Това е убива. Зеленото убива! А, да, да, зеленото убива. Ами... Да Пробай да скочиш колкото можеш просто. А, не, не. Може би трябва да засиля? Толкова с пъти го минахме вече, че даже се опитаме без ключ. Така, дай аз да пробам сега. Добре, е на това, на червеното блокче преди зеленото. Трябва да скочи. Не бе! А, -а, -а! почти Ало? го минах! Някъде там се пребих. Стой! Да стой, стой, стой! Такова... Зим ми кажеш, че на рандом трябва да го или? Ти ли умря? Да. Ти чакай, чакай. Да Добре, давай, давай. Виж, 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 ще ще да ще Чао! Еми опитах се, да се да се ти подухам малко. А, да ви, а, какво? Че? Да какво? А, да, знаеш какво? Мисля, че там ти е добре. Аж се добре аз ще стоя отзад. Добре, аз си го минавам. Чао, Фокс! Давай. А, ви е как ме да. да Мизерник. Така. Чакай, стой! зеленото. Стой да взема джемчето. А, давай ти убива Амено Ехо Трябва да се отиде Леко, мани Добре Много назад даваш Направо Око не, на първия блок А да, на, първи дали бок. до тебе, дали до тебе мога да стъпя? Не искам да знам Повярвай, не искам да знам За малко ще я го да скоча Еми сега на къде си? Че. Добре, аз го виждам. Че. А! <съпроси> <съпроси> ти си! Ти си неграмотен! Ама ти какво си неграмотен! Да какво да направя аз? За, а, буквално, второто е супер лесно. Там трябва да скочиш между двата червени блока. Да, да, сега, между двата червени блока. Чули? Давай. <съпроси> Добре, и сега засилваш ще го прескачаш. Нея, е. е, чакай малко! Аз просто гледах да скоча на. Добре, разбрах го, разбрах го, ще го мина. Да, okay. е, ще продължа. Ако един я го мине, другия също го мина. Да, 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 и аз това искам да предложа. Ама не да. знаех да ще си съгласен. Така. О, браво! Браво! Сега. Е, чакай малко е... Удри! Така, мърси, опа. Мръдни се от зеленото, чули? Така. Аз мисля, Ей, тук да го изтървем. Добре, че и двамата го минахме, нали знаеш? Чакай, чакай, чакай. А, и двата са. Pay the fee? Значи, Или този, байпас. Да, да. А, не, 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 Bypass е да го преминеш а, по незаконен а. начин. Не мисля. Да. Мисля да платим. А, без, ама безплатното е безплатно. Алчен си! Плащам! си безплатно! А! Така! А! Ама... Ко? Как умря? Ти как умря? Ти умря! Ти умря? Ти! Ти умря! Аз не мръдах! В смисъл, като да можем да летим. <laughs> не! <laughs> Просто <сък> да не ми пука. Ти си <сък> пълен мизерник. <сък> не, като да не. като да можем да летим. А... Ако... Ако платим на безплатния човек и в същото време минем безплатно. А. а чакай. Хем ме безплатно. Хем не, хе не. не. Не, не ми. Да, той не иска Дамяне? да го плащам. И пробвай. А. Ето. А преди какво те убило? Е! Стоунбока. Кой е Стоунблок? Обикновения Стоунблок? Да. Ами, значи и двата убиват. Ето, от Стоунблок те убива. Кой? От... Ето, опа, ме. Прескочи да. Не го А! Добре. Ооо, аз ти казах, че е безплатно, е безплатно. Да, ма... Ами, ми вярваш? Да, ма аз предлагам да завием на... А, не. Да, верно. Това ми излиза прекалено, прекалено, логично, за да е логично. Сеш ли се? Ами, по принцип. И, какво правим? Да му влезем на това в колибата ли? Фокс! КОРАМИ! Не му влизаш в колебата! Защо им чуш, че това ще се премести? Защо чуш, че това прозрачното е. А! Е, не, не, до тука. Или пък натам. там. Е, Ее, тя, тя не знаят симите вече! Е, е! Добре, да скоча ли тук на това. Ами, ако не трябва да се скача. А ако трябва и също време си мислим, че не трябва, защото е прекалено логично, за да е логично. Добре, стой, аз ще пробвам. Аз ще се жертвам. Давай. Давай. Умирам. А! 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 Ляо! А, -а! -а, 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 а! Казах ти, че ще се премести! Казах ти, че някой ще се премести! Къде? Просто го усещах! Къде отида? Така? Видя ли го? Аз го минах! Да, да! Просто трябва да дойдеш! Дръпни ме! Чакай, не! Сой. Стой! Стой, стой, стой! стой, стой. Не ме Посмей да, да ме убиеш! Да Какво? Фокс? Включа в теб ли? А, добре Така Ще убиеш Фокс? Ти си на една ми Да Аз, аз страшно, аз съм го минал вече Кучи Сега, чакай Скучи В лаво В смисъл, точно в лаво блока на него Ама от че, да, я, я съм не е, тика. Стой, не, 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 не. Отпред, значи, наляво, отясно или е този пред мен, който е. Значи, както гледам в момента. Да. Левия бок. На него левия, ще стигна ли до там? Да. Ага. Сега. Що не ми казваме? Ами аз си казах средата между двата. <сък> Виж, че, ще му, да не ми пука. Така. Ето, ето, виж, толкова е трудно. Всеки, uh, uh. А, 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 какво ли прави то блок? О, той изчезва напълно. О, ето го, ето го. Ах, мисля, че... Това не е блока. Това е, това е, това е. А, така ли? Така, има въпрос, има въпрос. Добре. Да бъдем честни. Yes. Арио, Нико да про. не сме. Не, не съм аз. Не. Е! Уху! Видахме го! Да... Ако поръщаш да стане, ако бяхме дали да. Знаеш mm. nah, hu... какво нискам... да <laughs> yeah, е, и... не искам да направя? Да, по-добре не. Хора, това беше мъчението, измъчвахме въсето. Да знаеш, гнома от толкова много измъчване вече... Сънувам тромапове. Не знам за тебе. Ми... Благодаря за покарата, друг път ще откажа. <сък> <сък> Добре, е ниц, нека се опитаме да стигнем 5000 лайки на този клип и ще накарам... Чай, камерата ми даже се е Ще накарам сето да дойде за още интро За да е този човек там. И... Има опция за play again, вие нормални ли сте? <съкък> вие нормални ли сте? Счупи го този бутон, щупи го. Ужас. Знаеш Аз имам по-добра идея. Аз имам много по-добра идея. А, добре, това ми харесва. Пали! Така, така! И аз не ама да ми пука! Да, Знаеш, какво ще ни улесни двамата. <laughs> е, това е решението! Е, това е решението! <laughs> Просто про, про, се бъдна направо. Хора, абонейте, ако и от мен! Чао, чао!